Колко струва хубавата архитектура? Искаш да кажеш, че архитектурата на квадрат излиза по-евтина от мокета вкъщи? За мен митът е това, че добрият дизайн е разход. Аз съм от Варна, гръцката махала. Там има адски много примери на инвестиционни проекти, които аз искам да направя печалба. Ти хора тук ме занимават с естетика и красота. Да, някакси българин е свикнал моят дом и моята крепост и каквото става отвън не ме интересува. Да направим един експеримент. Аз съм в ролята на инвеститор и... Но плочките на тротуара са също толкова разбити, колкото и в други квартали в София. Здравейте! Аз съм Влади Дечев, архитект и старши партньор в SG Архитекти. Днес продължаваме с предния епизод на нашата поредица, на нашия прекрасен подкаст Where Life Takes Shape. Днес ще си говорим за градоустройство, архитектура в жилищния сектор. Събрали сме се с прекрасната архитект Моника Джиева, асоциат в SGI и страхотния Жоро Гавазов, основател на маркетинг и бранд компанията The Other Half, който се съгласи да доброволства като наш гост-водещ в страхотния ни подкаст. Здравейте на всички и благодаря ви за участието. Благодаря за поканата. Говорим днес за архитектура и градоустройство. Това са две неща, от които аз нищо не разбирам. Така че съм много щастлив да съм тук и много искам да науча за тия неща. Почвам така, както смятам, че повечето луици в темата биха започнали бюджетите. Колко струва хубавата архитектура? Това е хубав въпрос. Има един мит, който много обичаме да адресираме веднага в първи разговор, защо в SGI са толкова скъпи като проектантски хонорари. И тук винаги започвам с това, че всяка цена не бива да се гледа в изолация, а в някакъв контекст. Естествено, човешката мисъл работи по този начин. И ще си позволя да говоря на този въпрос по отношение на бюджетите и на цените с една референция. Един проект за средностатистическа сграда или градоустройство се състои от проектантски колектив, средно между 10 и 20 компании, подизпълнители, обикновено. Всяка една от тях са собствени екипи от ред на брой хора. Един такъв проект се случва в порядъка на между година и две. Оперативно време, което като часове се изразява в 5-цифрени суми на общия брой човека часове. Да. За щастие или за нещастие архитектите чарджваме на цена на квадратен метър от площта на сградата, която целият този труд, целият този проектантски колектив за целите тези година или две дейност струва по-малко на квадратен метър от парче мокет. Ето както го виждаме, който всеки от нас е виждал, слагал в къщата си и е пазарувал. Това е просто за перспектива. Искаш да кажеш, че архитектурата на квадрат излиза по-евтина от мокета вкъщи? Точно така. Това е парадоксалното. Не е нещо, което трябва да правим като сравнение, защото двете неща са несравними, но просто за перспектива. Така че когато се говори за цена на проектирането и на една услуга, каквато е нашата дейност, тя все пак има някакъв контекст. Ние се съобразяваме с него, това искам да кажа. Естествено, ние работим в българския пазар, нищо, че имаме британско потекло, не таксуваме в паундове, работим в този пазар от повече от 15 години и цените не трябва да са пазарни. Но когато говорим за цени, искаме да говорим за стойност от другата страна. Какво получава клиента, когато говорим за цени на проектиране на проектантските услуги? На първо място, без да правя излишна реклама на SGI, нищо, че това е нашия подкаст, не е това идеята. На първо място, когато говорим за стойност, ние много държим на това, държим на качеството в SGI. Ние си поставяме едни високи цели, защото за нас е важно продукта ни да е качествен. Грижения за клиентите, грижения за крайния потребител на дадената сграда, в случай жилищна. Грижения за средата, в която обитаваме, в която съществуват нашите сгради. И най-готиното е, че се забавляваме докато го правим. Забавляваме се докато си вършим работата и го правим с усмивка. Всички тези неща водят след себе си до един по-качествен продукт и съм сигурен, че ще навлезем в детайли със следващите теми на днешния разговор, но... Да, аз директно искам да влеза в детайли, защото
разбирам посланието, качеството струва скъпо, разбирам го това, приемам го, но какво означава качествена архитектура? Аз първо искам да благодаря за възможността да споделим мислите си заедно по тези теми днес. И всъщност да добавя към Влади, че за мен митът е това, че добрият дизайн е разход. За мен добрият дизайн е по-скоро инвестиция. И то е инвестиция, която дава възможност да се предотвратят много грешки на много ранен етап, още преди самото строителство. Не просто да се предотвратят грешки, а да се спестят материали, да се преосмислят пространствата, да се оптимизират всички процеси и в крайна сметка да се повиши стойността на продукта и пазарната стойност на обекта, който е резултат от нашата дейност. И в този ред на мисли всеки лев или скоро евро, добавен към хонорарите ни, води до по-малко компромиси и повече стойност последствие. А от друга гледна точка, компанията не разглежда хонорарите като надценка за красота, а по-скоро гаранция за ефективност и за добра възвръщаемост, в крайна сметка. Абсолютно съм съгласен. Нещо, което винаги казваме, че лошия дизайн и лошата сграда най-вероятно струва на квадратен метър за инвеститора също като добрия дизайн, защото да не го направиш по добрия начин. А кой е добрият начин? В един идеален свят, как трябва да се случи процес с един клиент, така че той да вземе максимална стойност, работейки с SGI? Как започва? Кога започва? Това е хубав въпрос. Често разбира се, ние сме архитекти и като такива клиенти идват при нас за архитектурни услуги. Но много често архитектите не осъзнават, че нашата работа или че тяхната работа е част от една много голяма машина, инвестиционното проектиране, инвестиционния проект, която дизайна е една малка част, но има много други компоненти, запчати колела, които допринасят до крайния продукт, който ние виждаме вървейки по улицата и си казваме, това е страхотно или това е ужасно. Проектирането е малка част. Какви са другите части? Всичко е свързано в крайна сметка с една инвестиция. Колкото и да е грозно и понякога меркантилно, инвеститора решава да направи дадена сграда много често, за да изкара накрая някакъв финансов резултат, да му излезе на плюс уравнението. Разбира се, има и други причини, но това е основната. И за да му излезе на плюс уравнението, някаква група хора трябва да свършат работата, но трябва да се планира дадените дейности, да се планират по най-правилния начин, да се остави място за грешка. Това е много важно, което много хора забравят. Да се остави време и средства да се покрият тези грешки. И съответно, ако пък не се допуснат, страхотно, значи плюсът ще е още по-голям. Тук само, аз съм от Варна, гръцката махала, и там има адски много примери на инвестиционни проекти, които аз нямам никакво съмнение, че сметката е излязла и е на плюс. Оптимизирано е цялото това нещо, но резултата не е качествена архитектура и по-добър живот. Какво е различното? Как може да се постигне баланс, така че да има по-красиви сгради, но все пак на инвеститора да му излезе сметката? Къде е уравнението? Аз бих се върнала и към първия ти въпрос, към това къде започва всичко. И според мен началото е в образованието и най-вече в образованието на инвеститорите. Но всеки един от нас е потенциален инвеститор, така че нека заложим на образованието, тъй като ценностите, които формираме ние като бъдещи инвеститори, са в последствие резултата от това, което ти желаеш като клиент. Ако по някакъв начин в общественото мнение и в главите на инвеститорите са противопоставени нещата, аз искам да направя печалба, тия хора тук ме занимават с естетика и красота. Какъв е пътят да ги образоваме тук и сега тия хора? Какви са аргументите, които може да сложим на масата? Точно това винаги казвам, че когато аз съм възложител, когато аз играя ролята на възложител, ние сме постоянно възложители, нашите подизпълнители, най-често в инженерните екипи. За мен има три важни неща, които на първо място гледам, когато работя с хора. Нали? За всеки човек това е принцип. Какво е качеството на услугата? Това е комуникацията с човека, с който си говориш и с който работиш.
и дали ще се справи в срок. Обикновено тези неща. Естествено, колко струва. Ако тези параметри са на лице, начинът, по който този човек работи вътрешно в екипа си, често не касаят или не вълнува толкова инвеститора. Той не ти плаща на теб, за да разбира твоята игра, твоя бизнес. Той иска да получи крайен резултат. И иска да получи уверението и спокойствието от другата страна, от нас като негови партньори, че той е в добри ръце. Това е най-важното, когато ти възлагаш някаква работа. И наистина, често, Мони, както казваш, често си блъскаме главата, опитвайки се да обясним на инвеститора защо нещо е по-красиво или защо нещо е така. И това може би е грешка, защото има хора, които са различни, разбира се, и които обръщат внимание на тези неща повече от други, но в общи линии ти трябва да кажеш на тези 3 или 4 въпроса да отговориш колко пари ще струва, да няма рискове, стане в срок. И оттам нататък, ако стане красиво, това е супер. Демек, ние, опитвайки се да продадем красивото, забравяме за другото. А пък то уравнението е много по-лесно. Казваш му, отговаряш на важните въпроси, оттам нататък всичко останало, което е, може би, привидно не толкова важно за човека, ти можеш да си го направиш и вътрешно в екипа. Да направиш добрата архитектура, да направиш устойчивата архитектура, да вложиш правилните материали, които знаеш, че обаче няма да счупят банката и да не излезе финансовото уравнение. Така че всичко, което не излиза извън тези рамки, които клиентът ти е начертал, е бонус. И може би точно това се различават добрите архитекти от лошите архитекти. Че лошите просто казват, това ще мине. Това ще е окей. Нали, аз си свършил работата. Той ще си построи сградата. Но добрите архитекти ги е грижа за последните 5%, за крайния продукт. И могат да коригират, да преправят, дори да загубят повече време в това, но да постигнат крайната цел. Супер! Обаче, не знам дали ще се съгласите с мен, но ние живеем в страна, в която домовете на повечето хора са всъщност доста красиви. Всеки е положил усилия да го направи красиво и уютно, така както го разбира. Но фасадите на нашите къщи не са много красиви. Защо това е така и какво красивата среда би ни дала, което нямаме? Ами, аз бих казала, че добрият дизайн или добрата архитектура вдига стандарта не само на самия дом, но и на средата, в която живеем всички. Това пък вдига цената. Тоест, добрият стандарт вдига цената и стойността на имотите като цяло. Може би отново ценността е това, което ни липсва. Ценността да е хубаво не само в нашето, а и в цялото. Ще живеем ли по-добре, ако е по-красиво навън? Вероятно всеки би се чувствал по-добре така, но... Да, някакси българин е свикнал моят дом и моята крепост и каквото става отвън, не ме интересува. То до голяма степен се усеща вън и вътре. Да. Вън е хубаво, отвън няма значение. Нали? Аз не го виждам постоянно, но той го виждат повече хората. Някакси не е моето. Да, хората не осъзнават всъщност доста често, че точно както кажеш този стандарт, но всъщност от какво идва стандарта. И тук се замислих днес, точно обсъждайки темите, на които си говорим днес, се замислих, че първо човека, няма да казвам българин, защото всички хора са много сходни в майндсета си. Човек е много податлив на въздействие от външни фактори, от околната среда в случая. Един човек е много вероятно да си хвърли фаса, да си хвърли букулка на място, вървейки по улицата, на място, където и други са го направили преди него. И обратното, ако средата, в която той се разхожда, да вземем един стандартен тротуар в един наш български квартал, ако кварталът е поддържан, ако е чист, ако плочките не са се раздвижили, ако всичко е в тревата окосена, това ще създаде някакво чувство за уважение към средата, в която той в момента съществува или в която е гост. Човека се старае да не разваля това, което някой вече направи. Има някакво уважение към труда на другите хора, но това уважение се създава, когато имаш добрия пример пред себе си, а не когато имаш лошия. Този добър пример и това чувство за опазване води до по-добра среда, води до спокойствие в тази среда и спокойствие на хората, които пребивават, че могат да си пуснат децата да играят навънка, на улицата, че няма нещо да се случи, че има сигурност на хората. Когато има сигурност, се повишава стандарт и усещането за лукс, което е лоша дума. Нали? Ние сме дали лошо значение в България. Лукс е пошла дума. Но да кажем, че някакъв премиум продукт,
който, да, води до по-високата цена на продукта и най-вече по-високата стойност и дълговечност на този продукт. В смисъл, ние колкото повече го поддържаме, не само вътре, но и вън, това означава, че вътре нашия апартамент, независимо дали е на 30 или на 100 години, ще запази по-дълго време стойността си, който е продукт на този пазар. В крайна сметка, всяко жилище, всеки недвижим имот е някаква инвестиция. Дори да живеем в него, някои хора казват, жилището, в което живеем, не е инвестиция. Но против инвестиция ти можеш да живееш и под найем да си продадеш апартамента, или пък да го заложиш, или както и да е, можеш много механизми да използваш и лостове. Така че запазвайки стойността на своето жилище дори, е много важно. И това идва от нас. Идва от точно ценностите, от това как пазим и как се отнасяме с общото. Говорейки за общото, обещах да задавам лаишки въпроси. Какво точно е градоустройство? И ако аз съм един инвеститор, защо трябва да ме интересува тази тема и какъв е ъгъла към нея? Градоустройството като подход на планиране на градската среда е начина да разглеждаме една жилищна единица като едно цяло, като жив организъм, който не е просто сбор от части, от парцели или от квартали, а нещо, което работи в симбиоза между си. Разглежда се, т.е. в чистия подход се поставя човека в центъра на събитието и около него се организират зелените площи, комуникациите, социалната обвързаност, училищата, достъпността, мобилността. И крайната цел е всяко едно звено да допълва останалото и да служи в полза на човека. А защо инвеститора е добре да вземе и тези неща предвид при уравнението, вместо да се фокусира върху квадратни метри, които мога да продам? От една страна можем да кажем винаги, че става въпрос отново за тази стойност на продукта, но да кажем, че класическия инвеститор, който реализира апартаменти за продажба, той прави нещо, някакъв продукт, продава го и след това не мисли дълговечно за него. Втори аспект е да провокираме моралното в нас и да търсим по-добра среда за децата си. И това, че днес ние сме инвеститори, правим някакъв продукт, продаваме го и след това ние не се грижим за него, не ни оправдава от това, за да направим правилното нещо в работата си, в действията си. Но никое едно от тези две неща не е достатъчно силно, според мен. Какво е градоустройството? И защо е важно за инвеститорите? Аз ако мога един ъгъл тук да дам, инвеститорите искат да създадат продукт, който да могат добре да реализират. Тоест, за мен едното сигурно нещо би било, че ако хората търсят имоти с определени параметри, инвеститорите ще им ги построят. Може би не е към вас въпроса, но усещате ли такава промяна в резиденшъл пазара в България? Търсят ли хората по-хубави имоти с по-добро градоустройство? Аз точно това си говорихме и вчера, че естествено всички сме свидетели на периодите, които се случват и се редуват в точно жилищния пазар и в частност в София. София не е България, но София като в частност. Още проследявайки нещата от преди 2008 година, 2009 година, световната икономическа криза, имаше период на развитие на този сектор, който беше абсурден. Беше и то не само на жилищния, на цялостно на проектирането и на реализацията. Тогава беше ситуация, в която ти си студент по архитектура, можеш да си намериш работа така. Не е само това. Всички студенти работеха от първи курс в университет. И работа имаш толкова много, че нямаше нужда да си студент. Вече можеш да си ученик. Можеш да си ученик в строителен техникум, да знаеш да си чувал нещо. Имаш две ръце и два крака, идвай на работа. Толкова беше абсурден този период. И това доведе до себе си до едни такива леки видоизменения в архитектурата и най-вече в градоустройството. Липсата на градоустройство в кварталите, в градовете и това, че сам война е войн, моето крепостта, правим си едни блокове, води до едни продукти, които са очевидно реализирани с супер ниско ниво на качество, изключително претупани, но по-абсурдното е, че пазара го толерира това нещо, че пазара продължава да купува и да
да търси апартаменти. Тук малко оф-топик, не е изцяло архитектурен, но защо е това? Българин обикновено, поне доскоро, почти единствената му форма на инвестиция, говоря масово, беше апартаменти, недвижими имоти. За българин не съществува борса, не съществува злато, не съществува крипто и още какви или не други неща, които естествено почнаха да навлизат леко-леко в последните години. И това се променя, но все още масовата форма на инвестиция остава жилищата в България. И като такава, това провокира пазара да носи след себе си такива едни леки изкривявания в качеството. Обаче това няма да е все така. Ние, както си говорим с всяко нещо, и хубавите и лошите неща в един момент спират. И за това трябва да се замислим за качествения продукт, защото след 5, след 10 години нещата логично ще претърпят някакво видоизменение. Може да е в друга посока, не в тази, която се надяваме, но това нещо означава, че може би твоя апартамент или твоята жилищна сграда, ти като възложител, която си направил с 500% печалба, може би вече няма да се търси. Може би пазара ще е достатъчно зрял, за да оцени качеството, да потърси градоустройството, да потърси удобството в нашите квартали. В момента Манастирски ливади, Кръстова вада, Малинова долина отчасти, това са квартали без градоустройство, без улици, без транспорт, без градини, без поликлиники. Нищо, няма тротуар. В момента, в който човек стане родител и започне да бута детска количка, осъзнава колко са ни зле кварталите, в тези квартали без липса на контрол на тези процеси. И това в един момент пазара просто ще спре да го толерира. И тогава инвеститорът ще трябва да се съобрази с някакво ниво на качество. Така че колкото по-рано започне да се планират тези неща и естествено да забравяме да излиза финансовото равнение, не казваме, че не трябва, но когато започнеш да мислиш тези неща предварително, дълговечността на този продукт е гарантиран. Това означава, че тази сграда и след 20 години ще запази стойността си и ти наистина имаш някаква придобивка, а не тежест. Има имоти, има апартаменти и други обекти, дори не само в провинцията и в София, които просто са тежести. Ти плащаш ни данъци и това няма продаване. Толкова е некачествен продукт, който се е реализирал тогава. Та може би това е причината. Според мен има един много важен друг фактор и то е повишаването на стандарта на живот. Не един и два сектора се развиват стремглаво в последните години. Чисто статистически нашия стандарт, особено тук в София, е силно повишен, от което идва и желанието на хората за по-качествена среда, по-нови жилища. Тези, които живеят вече в стари и си имат собствени такива, се ориентират към по-нови, към по-добри квартали, към по-външни квартали, които са по-добре устроени, точно заради градоустройствената концепция. Така че мисля, че в бъдеще все повече се цени качеството и вероятно устойчивостта на дизайна и архитектурата като цяло. Говорейки за тия нови фактори, които също хората смятат, присъства ли темата за устойчивост, sustainability в уравнението? Търсят ли го вече българите? Как смятате? Аз смятам, че вече не е мода, както беше до преди няколко години. Вече е необходимост и то не може да се разчита просто на това, че не някой му пука, за да го приложи, а по-скоро ние самите живеем в тази среда, обитаваме тези сгради, децата ни дишат този въздух. До голяма степен и бизнеса ни зависи от ресурсите и енергията, която ползваме. Съответно, не можем да си позволим да не ни пука и да не влагаме енергия в тази посока. Устойчивостта сама по себе си носи по-ниски сметки, по-здравословна среда, по-дълъг живот на продукта, който произвеждаме, било то архитектура или нещо друго. И в крайна сметка, от чисто инвестиционна гледна точка, по-добра репутация на възложителите, което идва от доверието, което клиента усеща заради тази сигурност в дългосрочен план. Да, то всъщност не е просто... Първо, мит е, че устойчивостта е скъпо нещо и че е нещо, което хората трябва да платят една торба с пари, за да го получат инвеститорите. Все още го има този мит. Все още, за съжаление, не е достатъчно разпространено това като изискване. Само, че ние като архитекти пък имаме от една страна познанието какво се крие за просто думата и това, че не е просто колко ти е дебела топлоизолацията на фасадата.
Познавайки процесите, които се крият за това, можем от една страна да правим правилното нещо. Правилните избори и без да го кръщаваме устойчив дизайн. Ние може да си правим архитектурата, следвайки тези принципи, дори без сградата да се сертифицира накрая. Защото това е нещо, от което хората ги е страх. Има едни хонорари за сертифициращ орган, който да сложи значката, аз съм сертифициран по X и по Y система, световно призната. Това много често се изисква за офис сгради, за логистични до някъде, където имаш международни клиенти. Хора, които идват от чужбина и те търсят това нещо като изискване. Тогава инвеститорът го прави, защото е жизненно важно в конкурентния пазар, в който се случват неговите сгради, той да излезе напред. За съжаление, в жилищните сгради все още това не е тенденция, пък честно казвам, те най-много имат нужда от това. Те са вероятно най-многобройни. Често казвам, не знам статистиката в България, но вероятно са едни от най-многото като РЗП сгради. Клиента вади парите за сметките всеки месец от джоба си, от месечния си или прихода, който разполага, а не на корпоративно ниво, където доходите са обикновено в по-големи пропорции. Ти всеки месец плащаш за ток, за парно, за каквото, за газ. И да, разбира се, че част от устойчивостта е и фасадната топлоизолация. Това е най-малкото. Но тя е много повече от това. Устойчивостта засяга фактори, които всички сумарно, подобно знамената, се грижат за въглеродния отпечатък върху нашата планета. И това започва от мястото, на което се добиват суровините за материалите, производството на самите материали, от макети споменахме, тухли, плочки, бетон, стомана, как се добиват тези суровини, как се произвеждат, цикъла, по какъв начин и по какви методи. Всяко това нещо може да се сметне и да се калкулира въглероден отпечатък. И за повечето хора това звучи като някакъв китайски, това звучи нещо, защо аз да ме касае това нещо? Защото планетата е и твое. Но на края на деня човек не е нужно да разбира в детайли тази тема, достатъчно е просто да знае, че му е необходимо и че му носи на него облаги. Ако щеш чисто финансово, наистина смисъл това да си сложиш фотоволтаици и по-дебела изолация е най-малкото нещо, но дори и само то да се случи, просто ще намали инвестиции в бъдещето. Да. И понеже повечето хора възприемат парите като средство за измерител на каквото и да било, за съжаление това не е, но дори пречупено през този език, през езика на парите, ти получаваш дълговечност на твоя продукт, на твоята инвестиция. Добре, да направим един експеримент. Аз съм в ролята на инвеститор и искам да строя тук една жилищна сграда в София. Проучвам, говоря в момента с архитекти. Много искам понеже съм нов тук на пазара, искам да се наложа като компанията, дето прави най-устойчивите сгради в София. Не ми е толкова важно сертификатите, но ако работи с SGI, какво може да ми предложите, което още го няма тук на пазара или поне разпространено, а пък е в темата устойчивост и му е дошло времето. Какво може да направим заедно? От много време, в смисъл SGI има своите корени в Англия и ние сме в България от 15 години, но в Англия от над 55. И нещо, на което ние много държим, винаги е било устойчивостта. И независимо, пак казвам, дали клиентът го търси изрично или не, ние го правим. Как го правим обаче е интересно, защото от известно време си говорим да систематизираме определени похвати, определени продукти, не марки, но определени тенденции, които можем инвеститора много лесно да заложи в проектите си. Без допълнителни хонорари, без допълнителни такси, без някакво напрежение в инвеститора. Дори без той, ако трябва да се ангажира с тази тема, може да я игнорира тотално, но той да има една, на английски му казваме Low Carbon Specification, нещо, което ние да подготвим във всеки един от нашите проекти, който да придружи известните количествени сметки, в които има спецификации на материалите. Тази спецификация на материалите да има след себе си някакъв рейтинг. Малко като чушленцата на храната в индийския ресторант, кои от тези материали без никакво допълнително усилие и движение можеш да ги избереш тях пред други, за да бъде сградата ти малко по-зелена. Това е едно от малкото неща, които смятаме, че не коства. Нас не коства усилие да курираме такъв тип
база данни. И ние вече го правим. Но за крайния клиент наш няма да му се случи нищо по-различно от това, дали той ще си получи стандартния проект или проекта с такава спецификация на материалите накрая, която наистина той без да се налага да прави някакви движения, да може сградата му да е малко по от другите. Много често си говорил в нашия бизнес, че на английски звучи много красиво. Perception is reality. Представата на хората много често доминира реалността и истината. Да. Това важи и за хубавите, и за лошите квартали в, да кажем, София. Един изток, в който се намира нашия нов офис, представата за изток, за живущите, на хората, които работим в този квартал, които го посещаваме. Представата за този квартал е, че това е един от най-скъпите квартали в най-луксозните райони на София. Тук цените на имотите са баснословни и само най-големият елит може да си позволи да си вземе имот в този квартал. Вероятно, в голяма степен това е вярно, но плочките на тротуара са също толкова разбити, колкото и в други квартали в София. Средата, зелената и поддръжката на общото не се различава, или сметосъбирането, последно време е актуална тема в София, не се различава повече от други квартали в София. Така че хубаво да се замислим наистина за това, какво стои за тази представа, която ние сами изграждаме за средата, в която живеем, в която обитаваме, в която работим и до каква степен е истина. И всеки казва управляващите, кмета, министър-председателя, партията, някой нещо не е направил както трябва, обаче всъщност то зависи от нас. В един момент ти живееш в този квартал, от теб зависи как ще си свалиш около какво, дали ще правиш разделното събиране, което не изисква никакво усилие. Така че, говорейки за архитектура, то пак опира до човека и до това ти как подхождаш към града, в който живееш, към съседите си. Относно изток, аз оценявам жестоко тротуарите, че ги има. Има Размерите им, че можеш да се разминеш с майка с количка без препятствия. И има и зелени площи. Има някои улици са по-хубави от други. Да. Но не всички. И генерално няма място без тротуар, така че нека оценим това. Рядко срещано. Други квартали определено имаме тротуари, но това е много ниска летва според мен. Тя такава е летвата. Да. Не, от нас си зависи поставяне на високи летви и всичко тръгва от нас и ефекта на хвърленото във водата камъче, нали, the ripple ефект. Това си тръгва от нас. И ясно, че всеки си живее в балона. Това няма нищо общо с архитектите, но той е социален такъв фактор, че всеки си живее в балона, което аз намирам, че няма нищо лошо в това. Да. Стига обаче ти като част от социума да имаш активната нужда да разширяваш този балон, да приобщаваш свободно и сходно мислещи хора към теб, да възпитаваш децата си по определен начин и тогава те ще направят тази среда утре по-готино, отколкото е днес. И пак се връщаме в образованието и ценностите. И ценностите, точно така, съгласен. Аз ще ви кажа какво научих в този разговор. Първо, ако сега бих си избирал жилище, със сигурност бих обърнал внимание не само на цената на квадратен метър, но и на цялостното изживяване, което ще получа. Какви са улиците, какъв е квартал, как се чувствам в тази сграда, как изглежда отвън тази сграда. Второ, разбрах, че устойчивите практики не е необходимо да са непременно скъпи. Трето, разбрах, че никой няма да се сложа мокет в къщата. Вместо това ще си взема качествен архитект, защото явно цената е почти същата. Благодаря ви. Благодаря ти, Жоро. Много хубав разговор се получи. Благодаря на всички.